А, значи е 45% над 125 000 паунда. Дай сега да видим, ако правя 200 000 паунда на година, колко общо данък ще платя? Ще платя 38,10% данък общо или 76 000 паунда, ако правя 200 000 паунда на година. Безумно. Мале, новото чат GPT е бонкърс. Има 61% данък в Португалия над 280 000 паунда. Словения Personal Income Tax над 95 000 паунда. Белгия 60% над 200 000 паунда. Австрия и Гърция 55 000 над 1 000 000. 55 в Дания и Франция над 200 000 евро. Финландия 58 над 200 000 евро. This rate applies to income over. Копеле. Ай. Insane данъци. На заплата 3600 паунда, 920 паунда данъци. Споко, не взимаме 200 000 евро, няма ядове. Да, рай с 10% данък общ доход. Да бе, плоският данък в България е много велико нещо. Само знам, че ако такъв тип данъци ни застигнат, сме дед. Не, че сме дед, няма да мога да правим бизнес с ефикасността. Обаче, ние имаме причина да нямаме такива данъци, нали се сещате? И причината да нямаме такива данъци е точно това, че хората не могат да си позволят да плащат такива данъци.